Здравейте, приятели! Днес заедно ще се разходим в Балчик за известно време, защото сме поканени на гости на една наша приятелка. Всяка година идваме тук, но не съм снимала до сега. Много е приятно, много е красиво, светлинките отсреща светят много яко. Ние тъкмо седнахме на един ресторант. Тук сме с майка ми и с баща ми на ресторанта. Здравейте! Беше много приятно. Аз съм си седнала срещу тях и ще си поръчам телешки бургер с тарама и най-важното лимонадка от ягоди. Обожавам лимонада от ягоди. Много е вкусно. Тук прелитаха птици над нас и беше изключително красиво. Не можех да не го снимам. Тук имаше едно малко котенце, което биеше едно черно, но не успях да снимам как се случи това. Това е моята лимонадка. Много е добра, заслужава си и беше много вкусна. Тук си поръчах тарама и си я хапвам. Тарамата е домашна. Много добра тарама. Много добра наистина тарама. Бургер, който чаках от 40 минути. Значи бях изгладняла, обаче не е толкова вкусен, колкото ми се искаше. И това е цялата храна. Ресторантът се казва Номад. Много съм доволна от всичко. Това беше от мен. Абонирайте се за още такива видеа.